Кажи ми как се чувстваш след тренировките, след състезанието последното? Добре се чувствам вече, като съм се наял. Изглеждаш доста добре. Да, някой друг килограм. Да. А самото състезание как мина? Добре, като се вземи факта, че чудо да гледам. Гледаш от сцената. Не отидох да гледам и реших да се участвам. Да. Но добре мина. Кое място взе? Трето място. Това говорим за София, нали така последно? Да, сега за републиканското. Републиканското в София. Да, това нещо е интересно да ми споделиш. За какво се подготвяш сега? Сега за никъде вече. Лъжиш, не може да няма нещо интересно следващата година? Не, няма. Сега толкова вече. Няма. Чувал съм го и преди. Да, ама. Краси, как се чувстваш след последното състезание в София? Леко уморен, възстановяваме леко по лека. Изглеждаш страхотно, много нацепен. Изглеждам страхотно, много нацепен. Една седмица или по-скоро 5-6 дена преди състезанието и след състезанието. На състезанието нещо се получава с водата и не знам, много пъти съм сменял и схема, и тактика, и обезводняване, и много вода, и малко вода, и един диуретик, друг диуретик. Храната? Не е в храната, в обезводняването. Да. Просто аз на 12 септември бях в супер форма и след това за дни почнах много води, соли, спирания, диуретици, един, втори и на състезанието излизам плосък и незареден. И съм изпробвал за 3 състезания 3 различни метода и 3 не се получили. Трябва да извикам съдиите 3-4 дена през състезанието да ме видят, да ме оценят как съм. Да. Неприятно много съжалявам, но просто и аз болно ми е така, защото се готвиш за нещо и става до преди състезанието и след на състезанието не е добре и яд ми е много. А работата с треньор? Да, аз тренирам сам или някой ме пита по телефона как си, добре ли си. И така не става. Трябва някой да стои да те гледа, като му се обаря да му каже Иване, Стояне, Драгане, Петкане, ела, виж ма, сега как съм. Телефона не става и да те питат как си, добре ли си. Много ясно, че може да съм добре за себе си или тук за момчета в залата. Да съм наяке и като за нещо не е същото. А сега за какво се подготвяш? Сега за нищо. Сега съм ефектиран зле от цялата тази работа и нямам желание за никакво състезание да се готвя, не искам да чуя. Но това отминава, нали знаеш? Да, и аз ти казвам, че ти в момента изглеждаш много добре, разбираш, и просто много хубава форма. Изглеждам добре преди и след състезание. На самото състезание трябва да изглеждам добре. Защото така никой не го разбира, че изглеждам добре. Да. Просто. Виждам, че тренираш с Димо, това редовно ли е или? Трябва да стане редовно, поне докато съм си в България, защото сам не ми харесва. Двамата сме достатъчно яки и опитни, имаме достатъчно стаж и двамата. И дигат еднакви гири. И се самонадъхаме взаимно, защото сам не става. Мотивацията е по-добра. И затова, докато съм си в България, ще съм с него заедно, ще тренираме, докато е възможно. Да, добро решение според мен. Да. И това е, искам да се извиня на всички мои фенове с това, че просто не можах да излезна така, както трябва да излезна. Просто съм много добре в залата. Не знам, който има Фейсбук и ми в приятели, има снимки там от преди състезанията и там може да се види разликата от преди състезанието и след състезанието. И по време на състезанието. Просто огромна разлика. Просто съм... Нямам думи. Аз ти пожелавам на следващото състезание, защото то ще има такова, да изглеждаш страхотно. Това е просто. Дай Боже, и един добър треньор, който да стои до мен, да не е денонощно, но просто като... И много хора говорят с доста културисти, доста хора казаха, че така не става, че трябва някой да стои до теб и да ти казва, да те наглежда, да ти казва какво да правиш. Ако сбъркаш някъде да те поправи, не е така сам, аз после гледам сам. Да, аз съм си добре за мен винаги, но не е така. Ясно, да. Нещо да искаш да споделиш друго? Не, друго не. Тренировките вървят? Да, възстановяваме се, гледаме напред и това е. Никой не е умрял, но е болно, защото готвиш се, хвърляш някакви средства и точно когато трябва да си добре, ти не си добре. Добре си преди това и след това. Да. Окей, мерси много.